Я да чуя какво има по радиоточката. Случайно да ме погледне прокуратура, ще взема да си го сложа аз на щото с връзки съм горе там високо, така че няма какво да стане споко. Ако аз бях баш шефа на Винпрома, а сина ми го издирваха от Интерпола, щях да си пия колкото искам ракия Кайсиева, докато жена ми не заприлича на Мария Илиева. И ако някой милиони ми запорира и в затвора някой ми пръсне панаира, да ги осъдя до дупка съм готов и налесен ми е онзи глупак Цанов. Ей, сега ще види този Цанов. Направо ще му натрия носа. Ох, гале, гале, галенце, Ниньо е твоето патенце. В съда пак си вдигнала врява за ютуб клипче ли на въпрос става. Казах да решим въпрос, като си премахнете този клип. Брей, гале, гале, що за морал? Сминю да нападате ютуб канал. Ах, гале, гале, клипа си остана, плана ви не става, не става. Ох, Карнобатман от Карнобат, Батман си ти, но в малкия град. Дела по съдилища завеждаш, пак илията ти да не поглежда. Трябва да го осъдим. Магарето ли, господина? Не бе, глупак такъв. Брей, гале,